и да имаме добро време със Святия Дух, да имаме общението със Святия Дух. Понякога, когато цитираме тези стихове, благодата на Исус Христос, нали, любовта на Бог Отец и общението на Святия Дух, понякога не ми идва общението на Святия Дух, помазанието на Святия Дух. Но между другото, дори в този текст, общение и помазание за мен са взаимно заменяеми думи. Защото който общува със Святия Дух, той има и помазанието на Святия Дух. Слава на Бога! Продължаваме да говорим за пророците и пророчествата в книгата Деяния на апостолите. Има абсолютно убедителни доказателства, четейки делата на ранната църква, че пророческото слово е присъствало не само в събранията, но и в... когато църквата евангелизираше. Ние виждаме Святия Дух да действа пророчески в учениците на Христос. Каквито надявам сме, надявам се, че сме и ние. Може би трябва да го казваме понякога, че Бог желае много силно, много дълбоко, всекидневно, всеобхватно да комуникира, да говори, да общува със своя народ. Той затова е общението на Святия. Ние харесваме думата пророческо, но имайте предвид, че тази дума ще изчезне в небето, защото ние ще бъдем в непрекъсната взаимоотношение с Бога. Има думи, които ще изчезнат. Понятия има, ще изчезнат. Думата вяра ще изчезне, защото ние ще виждаме Господа всеки ден. Това са думи, които просто няма да ги има вече. Защото ти ще знаеш, че можеш да се доверяваш на Бога. Ти ще го виждаш пред себе си винаги. Защото каза, вярата вече не е вяра, която се вижда. Сега не го виждаме, но тогава ще го видим такъв, какъвто е. И ние ще бъдем подобни нему. Думата, дори думи като мъдрост и знание, не знам как ще се употребя, защото Божия народ ще има пълното знание за всичко и мъдростта за всичко. Казва словото, отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Когато ранната църква е служила, аз вярвам, че тя е вярвала, че истинската църква ще продължи да прави нещата както ранната, както тя. Те са вярвали, че Бог винаги ще има своя невяста. Голяма, малка, няма значение. Дали е мълчество, този свят, това няма значение за Бога. Но аз вярвам, че през всичките поколения, векове, Бог е имал своята си невяста. По всяко време. Винаги си имал Бог избран народ. Църквата никога не си е изгубвала. Макар, че се чуват разни гласове, нали? Средни векове, не знам си какви векове, тъмни векове. Църквата никога не си е изгубвала. И между другото, ако се спомните предишните поучения, дори времето между Малахия и Матей, тези 400 години, пак е имало пророчески слова от към Бога. Не е имало канон, не е имало написано слово, но Бог никога не е спирал да говори на тези, които са го търсили. Той не е спирал. Бог е говорил.
говоря. Аз дори бях се отбелязал, не знаех, че за това ще говоря. Даже си спомням еврейската дума, мисля, че беше батакол. Неща, които Бог е изявявал в тези времена между Малахия и Матей. Това, че ние нямаме писано слово, което да дава данни, за това не означава. Има други предания и други неща, които казват, че Бог е говорил със своя народ. Не е било толкова дълбоко откровението. Не е било с такива мащаби. Но Бог никога не е преставал да говори. А колко повече в Новия Завет? Където пророческата дарба е най-достъпната. Значи езиците, значи говоря разни дарбата, разни езици. И пророческата дарба са най-достъпните дарби. И двете съм си ги искал. Не само да говоря езици, когато съм бил кръстен, искал съм да говоря много езици. Някои са ангелски, някои са небесни, а някои са човешки. Защо Деяния на апостолите се явява толкова важна книга в Новия Завет? Защото това е каноничен исторически запис на първите събития в ранната църква. Единствените други разкази какво е ставало в ранната църква са тези на Павел в неговите писма. Но там няма много исторически препратки. Най-историческите препратки в канона, писаното слово, са в Деяния на апостолите. И кой ги е написал? Кой е написал Деяния на апостолите? Лука, който не е само лекар, но много прилежен книжовник. Между другото, той дори е бил личен свидетел на някои от пътуванията на Павел. Пътуването през Италия към Македония, после към Родос и Кос и Патра, после до Тира сирийски. Всичко на всичко. И после пътуването обратно от вече от Ерусалим към Рим, минавайки през Малта, Лука е присъствал непрекъснато с Павел. Говорят тези пътувания. А другото, разказите, които има, той ги е предал там, където той не е присъствал, всичко е предадено от свидетели, очевидци и най-вече от святия. Даже да погледнем Колосяни 4 глава, 14 стих. Няма да давам другите препратки за пътуванията, няма нужда. Много интересно как Павел нарича Лука. Колосяни 4, 14. Начинът, по който ли се обръща към мене. Поздравява ли кой? Възлюбеният лекар. Той е значи бил на особена почет между братята. Макар че не от 20-те апостола, докато един важен книжовник, писател, неговото усърдие, точността, с която тя от Бога дава, естествено, да предаде всички събития. Това е много важно. И когато виждате, когато Святия Дъх, когато Бог търси хора за себе си, аз вярвам, че той търси много или променя, или
търси хора, които са прилежни нещата, които правят. Или Бог те променя до прилежен, или Бог намира такъв, като естествен дар, пак от Бога да бъде човек прилежен. Но Бог търси такива хора. Защото точността на записа и на предаване на събитията е много важна. И Святия да търси такива хора. Няма случайно избрани хора в Божието Слово. Или те са имали естествените дарби на Отец да бъдат това, което са, или е било комбинация от такива и духовни дарби, които след кръщението в Духа Божите хора са получили. Вижте, за светските хора може би остава впечатлението, че някакси нещата в Божието Слово са нахвърляни тук там. Наистината, че всичко е много точно, прилежно, точно на място използвано. Това, че някой не може да намери връзката, смисъла, това не е проблем на Бога. Всичкото слово, не само, то не е само вдъхновено, то всичко е свързано. От битие до откровение всичко е свързано. И е използвано точно на място. Дори някои толкова смело се изразяват за Деяния на апостолите, че казват, че дори самата книга е като откровение от Бога. И макар, че казваме, че тя в известен смисъл е историческа книга, всъщност, тя описва това, което Бог е бил в църквата. И това, което Бог е действал чрез църквата и е направил чрез църквата. А не просто да описва някакви случки. Всичкото е реалните дела на Бога. Това какво Бог е вършил между народа си, между светиите. Защото акцента не пада върху личности и хора. Акцента пада, фокуса пада изцяло върху делата на Святия, делата на живия Бог. И словото, и цялото слово е написано така, че всичко фокуса да бъде Бог, а не конкретен човек или конкретни хора, даже нация. Всички духовни концепции и принципи, които ние виждаме в Деяния на апостолите, са напълно приложими за всяко поколение, вид култура, общество, за всяко време. И затова Деяния на апостолите е незаменима книга от писаното Божие Слово. Как църквата трябва да действа? Може начинът, по който Бог да ни използва, да е различен. Но принципите, концепциите остават същите. Дори някой нарича ранната църква прототип на всичко това. Да видиш нещата как трябва да са. Да видиш модела. И много неща, дори в човешки план, знаете ли, направени са по концепции, които са съществували от десетки, а някои от стотици години. Има концепции, които не са били променени, защото са били намерени за изключително работещи. И нямало нужда да бъдат променени. А когато говорим за вечните думи на Бога, там всичко е, както установено в самото начало. И слава на Бога! Ще започнем да говорим за всички пророчески проявления. Едно по едно ще ги изговорим, защото те са важни. Да видим първото пророческо проявление в Деяния на апостолите. Казвам, че първото всъщност е, може би второто, третото. Взема аз да ги видя тези проявления по-сериозно. Вие гледате Деяния на апостолите 2-4, обаче аз ще погледна Деяния на апостолите пък първа глава. Защото думите на Исус в 8 стих, първа глава, с
са също пророчески. Айде да караме на ред. Добре. Дяне, това после. Дяне на апостолите, много се. Това пророческо слово ли ви звуча? Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух. Абсолютно. Абсолютно. И ще бъдете, свидетели за мене, както в Йерусалим, та и в цяла Юдея и Самария и до края на земята. Коя беше най-далечната точка, коя е края, кой е най-далечният край за Йерусалим? От Йерусалим, ако са мен. Кое е, кое е място? Кое е мястото? На земното кълбо, което е най-отдалечено от град Йерусалим. Даяна, тихо. Най-далечното място е остров Нова Зеландия. Затова някои евангелизатори, мисионери, когато са искали да бъдат изпратени някъде, част от тях са искали да бъдат изпратени точно там, за да бъде до края на света. Нова Зеландия е най-далечната точка. Не е някое друго място, не е някой друг остров. Ясно защо казва след това Юдея. Юдея е спомената на второ място след Йерусалим. Защото тя е символ на Давидовото царство. Защото дори когато се разделя на Южно и Северно царство, т.е. Южното, Юдея, Юдея винаги е бил, избора на Бога за царство. Всичко останало не е било избор на Бога. И ако четете хронологията на царете на Северното царство, Бог е изпращал и е раждал там верни пророци, но нито един от царете на Северното царство не е бил намерен като добър, благочестив и праведен цар. Нито един. Докато една част от идейските царе, не съм смятал точно колко, една част са намерени за добри, праведни, благочестиви. Но от Северното нито един. Човешкият избор никога не води до нищо добро. Но ние за това е думата тази вечер. Е, ако говорим до сутринта, ще стане сутрин. Да видим ли някое друго пророческо слово. Добре, вече поглеждаме втора глава, четвъртия стих. Кой знае защо? Дори и в учебниците, навсякъде, масово и в църквите се говори, че на деня на 50-та са били 120. 120 са били пътите. Откъде знам, че не са били 120 на 50-та? Макар че сега четвърти, може ли само 14 стих и връщаме на четвърти. Добре е библията да чета внимателно. А Петър, като се изправи с кои, с колко се изправи? С 70-те. Що другите са лежали? Ако имаше други, другите ще се изправят. Не са били, 120 са били напредното съдърне. Но на самата 50-ница са били само апостоли. Между другото, връщаме се на 4 стих. Какво му е чудното на 50-ница? Кое на 50-ница не се е повторено след това? Някъде в историята на църквата се е случвало, но след това не се
говоря непосредствено след Пересатница, кое не се е повтаряло. Огъня и вятъра, с които са придружавали кръщението от Духа, потапянето от Духа, не са се повторили вече. Дори като комбинация. Има свидетелства, че се усеща вятър, аз съм усещал вятър. Има свидетелства по съжаленията, пък и по нашите земи има, има свидетелства, където имало кръщение Святия Дух да се вижда огън. Не конкретно огнени езици, но огън се е виждал. Но, но като комбинация от вятър и огнени езици върху, върху учениците, аз лично не съм чел. Всички останали следващи кръщения в Духа единствено бяха придружавани с говорене на езици. Самото говорене на език дори е пророческо, защото говориш тайни на Бога. По принцип, казваме, че дарбите на Духа са 9 основни, плюс някои други мотивационни, но говорейки това, което пише в Коринтияни, са избрани 9 на Святия Дух. Това, което трябва обаче да ми направи впечатление, че макар, че само една дарба е наречена пророческа, слово на мъдрост не е ли пророческа също в своя характер? Откъде ще дойде мъдрост? Слово на знание също. Разпознаване духове? Може ли без пророчески друг да стане това? Всъщност, ами дори говоренето, дарбата, езици също е пророческа. Еми, ти като ги посъбереш така, 5 от 9 са свързани с пророческото. А другите не биха функционирали добре, ако пък не са свързани с пророческо служение, пророческа дарба. Вижте, пророкуването, пророчествата, независимо дали говорим за служението на пророка, дали говорим за дарбите, или за пророческия дух, или за пророческо присъствие или пророчески възможности. Във всички, във всичко това, в целия живот на църквата, пророческото трябва да съществува. Знаете ли, ако пророческото намалява, това е или изчезва в една църква, това е абсолютно сигурен белег, че църквата като цяло не живее в истината. И цитирам веднага първо царе, без да се спомням словото, че по него време е липсвало, почти е нямало пророческо слово и видение. Защо? Ами защото всичко е потънало в грех. Тези отгоре, които трябва да водят нацията, те са живели в грех. И какво е правила държавата, какво са правили другите? Подражавали се. Затова, когато си служител и отговаря за души, ти трябва да бъдеш пример. В слово и дело. Да бъдеш пример за подражание. За да не избреднява пророческото, а напротив да се засилва. Пророческият елемент винаги е присъствал в когато всичко е добре. Когато всичко отива правилно посока. Някой ще каже, ама преди да разрушат Йерусалим, не са отивали нещата в добра посока. Не просто имало хора като Еремия и още 7000 колко? 7000 бяха. Които не бяха се поклонили на идолите. Заради праведните хора една нация процъфтява или едно служение процъфтява. Но какво са 7000 пред останалите?
И зато и трябваше Баал да бъде дискредитиран, дисквалифициран, за да може нацията да се обърне. Така. Сега обаче се надига един въпрос във вас. Добре, не са били 120, 12. Е как като са били 12? Са говорили на 14, поне 14 изброени езика на различни нации, които са присъствали на този празник. Чули са, че нещо става в тази горница, тази къща и са се събрали. И там имало представители поне на 14 нации. Как 12 са говорили 14? И как е станало така, че всеки от тези 14 минимум нации, всеки е чувал само негови език, а не се обърквал от думите на другите езици? Как е станало това да бъде разделено в ушите на хората? Просто чудеса. Просто едно голямо чудо. 12 да говорят поне 14 и всеки там долу да чува негов език и да ни казва, чакай, чух нещо от моя, ама не мога да чува другите езици. Не. Всеки ясно е чувал как на негов език се говори за великите Божии дела. Тоест, имаме чудо, едно чудо, второ чудо, трето чудо. Самия факт, че говорят, е едно чудо. Има второ чудо, че някой говори на твой език, без да го говорим. Трето чудо. Говори се на повече езици, отколкото са представителите на езиците. Четвърто, това слово е пророческо. Пето чудо, айде да не го правя пето, ама се седва като пето, че от една страна езиците имат една функция, а пророчествата друга, но ние ги виждаме заедно да действат езиците с пророческо. Така, става много интересно. Книгата Йоил, пророк Йоил, втората глава, 28 до 32 стих. От 28 до 32 стих. Но за да не взема много от времето, само 28 ще време. Но по принцип словото е до 32. И след това, това Петър, знаете, че го цитира, нали? То и същото слово той го цитира на 50. Запомните, нали? И след това ще излее духа си на всяка това. Преди духа слизаше върху някой пророк. Идва отгоре. А сега духа идва отгоре, но само да намеря думата. Той идва отгоре, но изпълва човек отвътре. Казва, от отробата ще потикат живи потоци води, както рече писанието. Излива се отгоре и потича отвътре. А, сега го успя да го кажа. Идва отгоре, идва ти тъй и ти влиза вътре. И потича отвътре. Което пък, знаете, много интересно.
това като някаква скрита връзка. Нещо невидимо идва в теб, а виждаш проявлението му вътре в себе си. От една страна, виждате ли, това изглежда много интимно, много лично. Защото Бог не излива на всеки. Бог излива тези, които са жадни за него, за неговия дух. Не е така? Няма случай някой... има изключение, но по принцип той казва на жадните ще дам дар. Макар че има случаи, в които човек, който дори има противници на вярата и са били изпълнени. Това са по-скоро изключения, а не правило. Правете разлика между изключения и правило. Изключението просто показва, че за Бога няма нищо невъзможно. Но правилото е да даде само на жадните от водата на живота. Това е правилото. Те някои хора са направили цели учения от това. Примерно Павел и Сила, когато ги затварят, нали, почват да пеят химни и всичко пада. Веригите падат, вратите се отварят. Надзирателят там, шефа на тъмницата, тръгна да се самоубива, тега, чакай, стой тук, спи, не. И нали, той каза, какво да направим да се спася? Той каза, повярвай ти, ще се спасиш ти и дома ти. Някой каза, ето, като се спаси този, той значи, едва ли не на автоматичен режим, всички ще се спасят. Не, това е пророческо слово, че когато той повярва, ще спаси дома на този човек. А някой да ви казва, че след като са повярвали, те са върнали пак в затвора. Той някой казва да ви. След като били нахранени, измити, изкъпани, благовествали и всички са били кръстени, спасени и така нататък, хапнали, чистички, те са върнали в затвора и накарали тези, които са ги затворили незаконно, да ги пуснат те. И те като им казали да ти отгоре, че са римляни, съвсем са оплашени. Така. И след това ще излее духа си на всяка твар. Нали изливането е продължено с езици? Забелязвате ли, че думата езици тук дори не е спомената? А директно, какво си говори? И синовете ви и дъщерите ви ще прокват. Директно си говори за дарбите. И си говори директно за връзката между езиците всъщност, макар и не е спомената, тя е между разрете, между езиците и пророкуването. Всички сте чели Първо Коринтияни 14 глава, нали всички сте чели? Какво ви прави впечатление? Че си говори основно за две основни дарби. Дарбата езици и пророкуването. И не само това. Говори се за елементите на пророчеството. Старците, вижте, виждат сънища. Което е към пророческото. Пророческата дарба. Ще виждат видение, което е също основно към пророческата дарба. Да погледнем много интересно слово. Деяния на апостолите 19:6. Дела апостолски 19:6. Думата гласолария за езици, между другото, се използва и от православната църква. Той е признато като понятие за говорене на езици при кръщение в Святия Дух. И като положи Павел ръце на тях, това е един от начините човек да бъде кръстен с полагане на ръце.
Но това е начин, един от начините да бъдат предавани дарби. Човек, който има едни дарби, ако Бог му каже, може да предаде дарби на други. Защо аз не мога да раздавам на когото си искам? Защото това не е мое наследство, а Божие. Като пипаш в съкровищницата на Бога, трябва да вземеш разрешение. Трябва да ти бъде позволено. Понякога път, вие не сте такива, но има, намират се такива християни. Тук няма, аз не съм срещал тук, но на други места, много далеч от тук. Има такива, които си мислят, че може от всякъде да вземат всичко и да раздават. Чакайте сега. Това, че Бог ти е сложил настойник, той разписва документите за теглянията. Ти може да си управител, но той разписва теглянията от хазната му. Защото там на хазната има един, който ако няма Божия печат и подпис, ще каже, някой ще каже, ма добре, защо някой си позволявате така? Ами то, напоследък, особено много чувам такива непожелателни пророчества, ма няма такова нищо Божието слово. Всичко идва от Божия дух, всичко идва от Бога. То не идва по човешка воля. Както писаното слово не е дошло по човешка, по Божия воля, така и пророческото слово не идва по човешка воля. Много те харесвам и сега ще пророкувам и никоя работа за тебе. Абе, аз си ба харесвам, ама не мога да ви дам нещо, ако Бог не ми го е дал на мен и не ми е позволил да го дам. Бог е шеф на всичко. Бог не казва, ти си шеф от тук на сетне на всичко това. Не, не. За всяко действие се иска решение, разрешение от Бога, позволение от Бога. Другото, как се нарича? Самоуправство. И какво става с такива люди, които са самоуправляват? Вижте служението, айде малко да обясня. Служението на един пророк. Един пророк може да изговори слово на освобождение на даден област. Дори на човек или на нещо. Но всичко това пак идва от Бога. Ако Бог не го вложи в духа му, един истински пророк, никога няма да каже, ето сега, ето това село е свободно от еди какво си, от еди кой си дух, който е отгоре му, за да може това слово, това село да може да повярва по-лесно. Запомнете, Божието слово няма пожелателни неща. Бог да каже, абе, вари сега там при унес хора. Кажи, какво ти дори тей на душата ти, какво ти са сака, просто им го дари. Аз после ще разпиша. Няма такова нещо. В света хората се слагат документи с задна дата, документи с други, документи, не знам си какво. Двойно чутоволство, не знам си какво. При Бога няма такива неща. Няма такива неща. И Бог не трябва да бъде разглеждан като човек. Е, при хората минава, може и пък и при Бога да мине. Не минава. Нищо не минава. Ако някой ви казва, че минава, това не е от Бога. Бог е абсолютно свят, абсолютно съвършен. В Него няма никаква сянка на лъжа. В Него няма никаква измама. В Него няма нищо нечисто. И зато и тези, които се приближават до Бога, трябва добре да се изчистили, защото иначе хич не могат да дойдат. Няма идване.
днес какво майде бързахте. Добре. И като положи Павел ръце на тях, Святия Дух дойде на тях. И директно са получили, не само са говорили езици, те директно са получили дарбата езици, казват други езици. И какво? Пророкуват. Не всички езици са дарби. Когато има някой дарба езици, той говори много езици. Затова думата за езици са две. Дорея и харизма. Когато е само един език, т.е. не е дарба, е дорея. Но когато самият език вече е и дарба, това е харизма. Редно е дореята да се ползва в тесен кръг. Не е редно да се тълкува в голямо събрание дореята, защото дореята не е дарба, то е само език. Но, когато е на разни езици, много езици, това е, че е дарба. Дарбите трябва да действат с други дарби. Това е правилното. Това не означава, че не може да се тълкува този език. Но когато говорим за назидание на цялата църква, дарбата е дадена за назидава църквата. Когато не е дарба, църквата не се назидава. Назидава се човека, за когото се отнася, но не се назидава цялата църква. Затова редно, когато някой човек, първо като ми е, който говори много езици, това да се тълкува за назидание на цялата църква. Защото тогава Бог няма да говори лично за мен, защото Бог няма да занимава цялата църква с моите неща, но Бог ще говори на цялата църква за нещата. Защото цялата църква трябва да се движи нагоре в зрялост. А не отделни личности да се налапват и да растат на другите да линеят, да слабеят и да умаляват. Ще стане като Давид, на който Саул искал да му даде въоръженията. Хлопат ми. Големи са ми, тежки са ми. Еми, такива са, когато не се храниш добре. Е така. Върти ми са. Не се върти. Още малко ще търпим ли? Деяния на апостолите 10:46. Дайте ми само около 3 минути 47-8 секунди и ще свърши. Дома на Корнили, защото ги чуваха, тук Бог ги кръсти директно, никой не е полагал ръце. Но бяха нежадни за Бога. Да ви кажа, ако тези хора бяха лъв, щяха да изядат всичко. Толкова голям глад за Бога. Голям глад за Бога и хора. Този човек идва с... Той е с семейството си там, нали, в тях са. И всички искат Бог. Мисълта ми беше за нещо друго, но искам да кажа, че тук има суверенно действие на Бога при това кръщение. Никой не е казал така. Духа дойде директно. Аз търсих още едно слово, обаче не мога да го намеря. Ще ви кажа само един случай. Изключителен случай. Някои сигурно са гледали филми, аз съм гледал няколко филма за зулусите. Чули ли сте за това племя? За зулусите в Южна Африка, чували ли сте? А? Чували ли сте? Някои, малко хора са чували. Това племе е било толкова опасно, че дори имало моменти е побеждавало британската армия. И то много тежко. Много тежко. Даже има цял филм за най-голямото поражение на
британската армия в Африка е точно от зулусите. Много опасно племе африканско. Бог изпраща на 60 години един човек евангелизатор, ще му съкратя малко името, защото ми е малко сложно, казва се Томас Хец Малхалч, само ще карам и с брат Хец, да, или брат Том, че да е по-лесно. На 60 години е бил, когато бил все обикновен служител. Така да кажа, или в неговите очи е било така. На 60 години Бог по чуден начин го изпраща точно в Южна Африка между зулусите. А тези са много опасни, дори могат да решат и да... Той не знае, той няма къде да го научи този език. Той не знае, нито една думичка не знае. И тръгнал на английски да му обяснява. Но от устата му, значи той го мислил на английски, то тръгнало на зулуски. И до края на живота си, докато бил между тях, мислил го на английски и без никакъв акцент го изговарял на зулуски. Без да го знае никога. Не е било еднократно чудо. Той е говорил за Бога, обаче не това чудо ги обърнало. То повлияло, но няколко пъти го затваряли в една палатка и вечерта шаманите там са събирали и след малко ще говарят от палатката и да го... Така да го... Кажи това, бе? А, така. Да му направят една дисертация. Три пъти стига до палатката и се връща. Три нощи. И накрая вождовете казали, го питали. Той начин е разбирал и зулуски. Просто голямо шум. Какви бяха тези големи мъже отвънка на палатката с бели дрехи и с огнени мечове? Каза, за тях не могат да извадим от палатката. Три нощи са го пазвали, там ангелите, не пускат никога. Искат да го принесат жертвоприношение, не могат. Ето, разговора ще ви го предам точно. Какви са тези високи мъже с теб, попитали тя? И той казва, и няма никой с мен. О, да, има. Всяка вечер, когато идваме да те убием, ти си заобкраден от високи облечени с бели мантии и фигури, които имат огнени мечове. А, върли близ. Смятате, този човек е толкова известен в Америка, в момента това е ми, макар че толкова години, Бог толкова мощно го използвал. И така, ще продължим да говорим за следващите събития, да ги обясняваме. Бог да е благослови за търпението и милостта Божия, която прелива в сърцата.